Здравейте, дами и господа! Аз съм Филип 5626. С мен е М4Ено Марио да Про. Знаеш ли какво да правиш, татка? И днеска ще играем Детран. Както виждате, много е хубав Убих мапа. някой. Как уби? Ама ти си терориста. Да. Лад, аз съм много бърз. Той къде отиде, бе? Аз бях това. Първия. Ми вече не си ти първи. Не знам, аз се Кажи ми твоите къде са? Дали са назад, дали са напред? Един е много напред. Ето умря. Кажи ми колко напред. Тука? И така, ако снемам някой клип, ще... Не знам какво ще направя, просто ще сложа линк за описанието към неговия канал, за да се разрастне. Ти ще си ми новия... той умря. Ти ще си ми новия... такова. Бокмейкър. Не. Какво? Забравих името. Чакай, сега ще ти кажа. Може ли да му забравиш името? Чакай, аз не знам за какво искаш да кажеш дума просто. Нещо като Desktop BG на канали. На компютъра? Спонсор. Спонсор ли? Да. Искаш да съм ти спонсор? Да. Ти имаш повече субскрайбери. Абе, моля ти се, направо имам 200 000 субскрайбъра. Има повече от 2 субскрайбъра. Ама към тебе само колко човека са абонирани? Всъщност е само един, защото аз съм другия таблета. Знаеш какво съм си мислил? Някои дни съм си мислил да взема, да направя толкова много канали, да започна да се абонирам за своя и така да направя. Нали знаеш, че YouTube ти позволява максимум само 4 канала. Което аз майче в момента съм стигнал максимума. Тук какво трябва да правя? Ти не ме ли гледаш сега? Аз съм почти в края. Аз го минах сигурно, да. Чакай бе. Аз си играя, какво да те гледам? Просто минах мапа, човече. Това само на мене ми е лесно. Абе, не само на тебе, на всеки е лесно. Само че трябва да го намеря. Его е. Изчакай ме! Моля ти се! Видете! Нямаше го бяло. Защо живот е толкова гаден? Виж докъде сте! Нямаше пак да го минеш. Да, имаше още път. Не съм най-добрия на Детран. Моля те, не пускай първия канал, капан. Канал или капан? Канал. Канал или капан? Моля ти се, капан. Вие какво правите, бе? Аре, бе! Иначе, знаеш ли какво да правиш? Втората дъска с нож или стреляй. Мале, аз няма да стрелям. Да си гледат работата, те само се въртат. Значи с нож ще ги бие. Айде. Айде бе, какво става бе? Искам да играя. Чакай, аз ще дойда до тебе, ето. Виж ме. Сега какво? Знаеш, ела. Знаеш ли, че ножът ти минава през това? Давай, би. Да, ножът ти. Не ти взимам демидж. Той ми взима демидж. Я се пробвай ти. Не мога, аз нямам оръжие. Имаш ножка? Не бе, не ми го взима, не ми взимаш ти, някакъв друг ми взима. Вашата кожа, вие само знаете да се въртите. И аз старелни по мене. Не, аз тръгвам. Ти ми пускаш капан, това съм аз. Това е много бърз, бе. И аз съм бърз. Това съм аз. Умрях, бе, човек. Значи, много мраза така. То много бързо е. То къде, бе? Той ми на мапа. Да, бе. То трябва да е спидхак. С спидхак не можеш да играеш Детран. Къде знаеш? Да, знам, че ти си бил. То тук някъде ли? Да, и умрях. Лесна работа. Нали? Не.
А моля те щупи дъските ми. Ето. Ето сега той ще умре. Той къде, бе? Той сега ще умре. Той къде? Ще е invisible. Ми сега като му свърши Invisible ще види. Дали ще му свърши invisible? Абе, свърши му, бе. Как за малко да си изтворя? Нещо таман да видят хората как какво стана. Защо умря? Защото това нали хем спира, хем... Ти как стигаш толкова бързо до тук, бе? Аз тук за 5 минути... То да не ми пуска капани. Да. То на всички пуска капани. Я виж, аз съм най-добрият от нашия отбор. Аз съм най-добрият от нашия отбор с... Ау, това си много бла. Не, мразя го. 6 убийства. Wait, изчакай, ела, ти каза. Стой така. Взимам ли ти демидж? Не бе, с ножка, Ама взимам ли ти нова демидж? Я чакай. Излезна ми това през стената ми излезна да мога да те стрелям. Не, просто я с ножка се опитай. Не. Аз с нощи взех демидж. Не ми взе ти демидж. Изчакай, стой на едно място просто. Чакай. Изписа ми демидж. Може да ми вземеш демидж. Не, изписва ми enemy и името. Взимаш ми лад на 3-6 съм или някой е минал мапа. Не, аз ти взех. Аз какво ти казах? Мога да ти взимам демидж. Това винаги го забравям. То може да взимаш демидж, верно бе? Аз ще се ресна, не може така да умра, точно в началото. И аз така. Знаеш? Ти ли умра? Да. Ми ресни се, бързо. Като най-големия нуб. На целите светове. На цели ме не късмет. На тебе пък късметът е оцени. Защо на мен? Ти нали реконектна? Да, реконектнах. И сега гледайте да прото. Как умира? От колко време играме? Някъде 15 минути си играем така, с един опит да заснемаме, ама... Значи 2 часа се опитваме да заснемаме хубав видеоклип, дано това да се получи. Ти добре ли си? Абе, аз преди 2 часа не съм се върнал в училище. Да, и аз съм учил. Да. Аз съм фан и затова съм учил. Да. Значи аз бях в Италия, бях на Сан Сиро стадион. Ако искате да знаете. Аз ако ти кажа в кой град съм, ще бъдеш да се гръмаш. Кой? При шампионите. При кой? При Лестър. Стига бе. Да. И пък стига Лестър. Какво за тях? Така ли си станаха шампиони? Така, донеса им късмет тази година. Донеса им късмет, ти знаеш какво значи късмет, бе? Моето момче. Това като не знам какво, не можа да ми пуснеш капан. Това ти ли си най-отпред? Да, аз съм много бърз. Много си бърз, бе, момче. Да не си нещо хакер. Да, бе, аз съм хак, имам 24 хака в момента са пуснати, да знаеш. Айде, бе, тук що не може. Айде, идвай вече. Бавен си. Чакам те. Чакаш, ама като ме изнедочакаш, ще умреш. Това сега ще ме убива ли, бе? Това постоянно ли мога да си го сменям? Стига, бе. И това що мога постоянно да си го сменям, това е нереално. Нереално. Кажи ми, има ли някой напред или? Що ми пусна, няма да ти кажа. Да, един почти идва там, ама умря. Но... Другия е в началото. Той взе емка.
Ето, не го ли смачкаш, дето беше тук? Не! Как бе? Как не го смачкаш? Не мога да ти вземе нищо, Семка. 86, вземи ми взе. То защо не го убивам, бе? Мога хвата. Да умре, Късмета. купи да умре. Пусни му то. О, То майче верно иска да ме убие. Аз ако бях доставя съм те и направил 200 хедшота. То още ли е тук? Не, тръгна напред. Вите го видях. Отиди на това. На чакаленето. На чакалене, Пала. Той е там. На чакалене, Пала. Точно там. О, умрях! Yeah! Значи, ако не пуска някой капани за 1 минута ще мина мапа. Как ме бутнаха, бе? Скапаните дъски ме бутнаха. Те са виновни. Скапаните да... Филип! Бъди убит от мен. Моля те. Ко? Я хой си гръмим никъде, момче. От какво? Защото ти може би не знаеш да играеш Детрана. Това не е мой проблем. И на кое? На Клавиатурата? Гейб. Я те гледам. Тук как ще ги падна. Много си назад, бе. Аз сега да мислиш, че съм играл. Хай ми да, игра. После ще видиш. Майче. Това беше от мен, дами и господа. Ще се видим някой друг път и... Дано са ви харесали умиранията Умиранията ми. И